Това е петия епизод на поредицата на Майнкрафт. Ама ти си умял? Не съм. Защо сега сме по ниво? Беше на второ. На второ ниво, тихо. Така, приятели, чакай да взема тая факла също. Хоп. Имам две факли. Хайде. Да претърсваме... нещо, това беше прилип. Тук имам много прилипи, бе. Май ги прилепите. Ще си разменим телефон. Не. Добре, Намерих айрон. Ти на креатив ли си? Не. На Survivor. Какво ми драма на какво е? Нали пита? Това не е тук. Какво правиш? Обичам се слова при айрона. Готово. Къде си в тази пещера? Това ми е мината. Къде я намери? Прилепи, докато си купувах. Не знам, да си от мината. Прилепите са си от мината. Пожата не дава да си играем на телефоните. Но ми позволи. Да си го взема. Да види факта. Нямам факт. Факлата. Ама да ще има само една. Ето слушах една, бе, ама нямам пръчки да си направя. Това е трагичен проблем. Какъв? Голям. Няма изход ли? Не, че няма изход, Имаш бе. гъби, бе. Ако имаш и червени, можеш да си направиш гъбена суп. Ето тук влизаме. Ето е и мината. Ето какво си написал. Хора, вижте и ето тук. Склад на Геймплей България. Добре. А какво има в една врата там? Това е склада. Поема. Това е празно. Да. Коя версия тая? Оная къде? Най-новата. 0.13.0. Какво казахте? Да. Да, Оли? А сега ли? Къде си чудовищата? Тук няма чудовища. Спрял съм ги. Да ги пусна ли? Да, така е тъпо. Ама нямам легло. Ти си като зомби. Ето пуснати са. Ама сега не ще да излизам. Защото навънка кажат защото навънка кажат чудовища. Ти знаеш ли какъв е този протектор? Обикновен или стъклен? Този протектор какъв е? Стъклен или обикновен според тебе? Не. Стъклен. Точно така, стъклен протектор. Нема чудовище, бе. Съботи. Може да си с нещо? Не. Ще ги изключа, защото не мога да се гледам в мен, защото не искам тогава. Ето ме мене. Както преди сме. Аз видях, това е Ендърмен. Не, това е Крипа и се чуда. Хоп. Ето ще направя така да си бия главата. Ама по-бе да твои минете, сега мога да изнам. Такива... не ти ги махна чудовища. Да. Защото е малко трудно за мене. Ай стръкам 4 нещо. Нямам факли, нямам дърво. Ще изляза на лов за дърво. Взема дърво. И така, приятели, така зрители. Кажи здравей на зрителите. Не искаш, добре. Идем навън. Става ден, yes. Хоп. Сега ще да си направя факли. Това е дърво по-е. Убияне. Не си направиш лего. Аз имам две вече, нямам вълни аз. Това убия. Не, трябва да ти. Ама нямам айрон. Имам бе. Да. Бързо трябва да стопля 2 айрона. Бързо. Ама за брат ми трябва легло също. Кого? И за брат ми трябва легло. Моя брат. Но ще търся още една овца. Питка, приятели. Ще топля айрона. И така, до скоро, приятели. Чао.